А, ти защо не му разказа как му, как ти лагна джойстикът? Тук няма никакви хора, бе. Ние сме в центъра на зоната, тяга малко по-към края. Откъде се тръгат? Пред нас, пред нас. Някъде едната. Ето, ето ли. RPG се бият. Не, Мартине, ако не го беше стрелял, нямаше да се изплаши и ще да го спай. Долу, долу. Мале, отепаха го ляко. Ето го там. Не чапам. Да го знай! Мале, мили му през главата. Аре. Сигурно, със сравнение на твоя. Много ме тъп, сериозен съм. Само материално му тя. Той е някакъв монтал от бебър. Ще вземем разплока. Това е монтал, а не дей така говори. Аз се изплаших, аз се изплаших, аз се изплаших. 52 глава на бяло. Убит. Но ли Оскар има такова въкет, взимай го. Ще дотне патрони. А, окей, не си. Имам 9. Има разлик, че имам за всичко пътено патрони, казвай какво искаш. Аз имам за МК Макс, за помпа 259, за снайпер 132. Дърво имам 406, обаче всичко друго ми е Макс. Е съм, е тук ти сплитвам 204. Значи някакво работа, но съм някакво път. Човек, бият ме, оцелиха ме. Обаче може да разбава откъде. Ей, някъде от там. Би трябвало. Така. Не по-точно са. И чак малко да скача при тебе на хайта. Внимай, че ще паднеш. Мините или лава бавно! Мините или лава бавно, аз ръчкам и всичко ще ми е лава, всичко ще ми е лава. О, добре. Е, тука не съм сигурен, майма човек, не съм сигурен. Не съм казал че. Е, натам да дивам. О, пратка. Смока пратка. А, направих база и ти бягаш. Ти ли страдаш? Значи не бият. Само аз не мога да схвам откъде им стрелят. Сигурна съм, че от някъде ни стрелят. Няма как хакер да ни бие, обаче. Откъде? Но и нас на соло обикновено. Сигурно. Чак, че ми трябва да е дитлет на плач от стената си. Чакай много той жлад. 699. С хвачкоптер са. С хвачкоптер макна са. Да ги гърмя ли си тия с хвачкоптер? Ръжни!
Напна с на лошо място ме. Дай да бягам, защото съм с хеликоптер. Бият се. Не, не можах да го целя. Много е възър. Един е фуго. Така. Виждам го, той е такъв блок, че направо ми се ръбе. Ама са двама. Трима са, трима са. Ето го, един, айде това може и голове да го разстрои, да ще каже. Знае как да строи, ама не мога. И отляво ми има един. Обаче, радостно е, че не стреля. Стоит! Надказвам, нямам какво се прави. Тук се игра за хайт. Да коме ли съм? А, и аз ще купам стената, аз ще стрънам с RPG. Ще стрънам с RPG, ти му щупи стената. Чакай, че ще сплитне. Аз не мога да разбера точно къде е. Ама, ние сме над вода, бе. Да, ние сме над вода, какво ще плаши. Ти вече не си над вода. Ама, постройката ни е след съвсем. Двама съм. Тук е двама. Тима. Бият се. Не съм свикнал от хайта да ги наблюдавам. Къде бе? Чакай, че си му имат колото. И аз дори. Пред нас, пред нас. Да отия пред нас, са един ще отече. Пред нас, пред нас, никой не го няма колко. Ти ги гърма! Сокет! Нокът! Довършвам! Минал съм! И тебе! Не! Але, але, але... Кажи, айде, за сега две победи с възкони! Защото е по-напечен и играме за хайт. Стоп, победеш винжа, бо! И тя ми! Ще съм с 900. Ти ми нали всички от то? Ми нали всички челенджи от то? Рибока. Ще си спусна джойстика. А, не скочихме ли на такова, на мисти? Бач, това беше много яка игра. То последния без искам го взривих, да ти кажа честно. Аз с колко кило бях? Сигурно с 5. Не, с 3 или 4, с 3 или 4 кило бях. Абе, такива виктори да прави навесни. Аз имам един приятел, който дори още не е направил победа. Ние почти всяка игра ни победа, той не е направил ни една.
Айаме холи, айаме холи. А, плейсът, окей. Говоря на някакво място, дето има повече хора, защото не се играе на ръж. Я пусти пак музиката. Изкочих сам на патрони, мислих, че мога да изкочих на патрони, защото от хенчмен да беше. Чото два, аз имам нищо. Той хенчмен е твърде, оби! Не мога да дърможно ги. Слушай, Джойцко. Чупи се разрешно. Не мога, брат. Може да дойш да убиеш хенчмена от висок. Слабо оръжие или слабо оръжие? Абе, от високо губи, от високо губи. Той слиза. Ето го, ето към. Другия е пред тебе. Е там. Когато би после хенчмена и имаш материал за две стени. Убей единия хенчмен. Мисля били, убей единия хенчмен и построй две стени на вдигни, аз умирах, аз умирах. Аз съм бъл. Брат, ще имаш най-хубавия мулци. Ай, не, не имаш най-хубав. Той трябваше да го целиш на пти. Ау, Ари! Ало? С Мартин две победи, шеш ли е три, ако Джойстика му разбира се не беше замръзвал? Златник!